Мариана Тошева, ще включим председателя на Държавната агенция за бежанците. Тя е на пряката ни линия в Елхово и ще разберем останаха ли още хора и колко, които оттам ще бъдат настанени на по-прилични места, където нито става жега, нито има недостиг някакъв на храни или на вода. Наред ли е всичко? Добро утро. Добро утро. Добро утро. Да, в момента лагерът... Буферен център се събужда. Току-що бяха раздадени закуските, които се правят в местна пекарна. Извинявайте, чувате ли ни добре или чувате имаме собствения вчера... си глас с закъснение? Да. Нека да уточним първо дали имаме добра връзка направена с вас. Чувате ли ни добре или чувате себе си в слушалките? Аз чувам и вас, но след това чувам и себе си. Добре, моля звукорежисьора за корекция, за да има изобщо възможност за някакъв разговор. Гостът, с когото говорим изнесено, не трябва да чува собствения си глас, докато произнася изречения. Опишете ни обстановката. Да, разкажете, днес по-спокойна ли е ситуацията при вас, след като вчера видяхме и разплакани майки, и оплаквания, че няма каши за децата, че храната не е подходяща за бебета, че няма вода и така нататък. Днес коригирано ли е всичко това? Да, след вчерашния ден, който беше труден за всички настанени хора, защото притеснението от това къде са настанени в буферен център, с месицата от това, че 563 човека бяха настанени. Също така, докато се ориентират хората, разбира се, тези контейнерни помещения наистина са за по една-две вечери и това е усилието. Но днеска вече нещата са доста по-спокойни. Хората дори още не са се събудили повечето. Направени са списъци от снощи за 4 автобуса. В момента за още 2 автобуса се готвят списъци. Така че смятаме днеска нещата да минат много по-спокойно, да няма това струпване по автобусите, което се получи вчера. Сега, от тук нататък, колко хора ще бъдат настанени в детски лагери, почивни бази на различни ведомства и така нататък? Има ли достатъчно места за всички, които търсят помощ от държавата, продължават да търсят и няма как да се справят сами с ситуацията? Специално от буферната зона в Елхово трябва днеска да успеем да изведеме всички хора, а това са 200 човека. Също така и от Сарафово днеска продължават хора да бъдат транспортирани към бази в страната. Места има, но се напасва спрямо профила. Например, за вчера за една от базите ни бяха подадени 50 места, но след като преценихме профила на хората, за там заминаха 37 човека. Извинявайте, продължавате ли да чувате? Продължавате ли да чувате гласа си с закъснение? Има някакъв проблем с връзката ли? Аз ви чувам добре, но действително на моменти чувам гласа си. Да, Вили, тон режисьора. Можете да си свалите, госпожа Тошева, ми казват колегите, едната слушалка, може би това ще промени една от слушалките, за да чувате все пак и нашите въпроси. Кажете ми, вие бяхте назначена в период, в който вече бяха настанени по хотели бежанците. Това към онзи момент звучеше добре и за хотелиерския бранш, и за нуждаещите се. Беше ли някаква грешка обаче тази последователност? Ако това, което стана вчера и днес в тези центрове, беше в самото начало и после нуждаещите се отиваха в бази, дали нямаше да е по-добре за всички? Разбира се, сега като правиме този анализ, можем да преценим, че много по-добре е, когато на момента при влизането още близо до гранично-пропусквателните пунктове има буферна зона. Това винаги е по-доброто решение, защото най-важно е първо да влезат, да се успокоят, да се регистрират и след това да се насочват към бази. Но мисля, че и аз ако бях от самото начало, и то при голяма неизвестност, а също така и при зимни условия, смятам, че изключително адекватно хората се настаниха на уютни и добри места,
като всички очакванията на всички бяха най-вече на самите хора, че до някой друг месец този ужас ще приключи и тяхното огромно желание беше да се връщат по родните места. Знаете ли каква част от бежанците, на които до края на май държавата помагаше, са си тръгнали от България? Защото даже виждам, че се изпекулира малко с тази тема за много автобуси, които излизат от страната. Колко са? Толкова ли са много? Не бих искала да спекулирам с тази трагедия на хората. Те имат своите основания за своите действия. Това, което мога да кажа е, че още към края на април се забеляза и много организирано влизане на украински автобуси с туроператори. И аз лично очаквах, влизайки вече в ситуацията след края на април, че една голяма част, след като приключи програмата до 31 май, вероятно наистина ще излезат. В каква посока няма как да знаеме. Но истински нуждаещите, те са тук в България и на тях се помага. Има и хора, които успяха да се организират, да стъпат на краката си и вече работят. Трудно е да ви кажа колко са все още тук. Следиме и данни на Министерство на туризма, системата ЕСТИ, защото показва колко хора са останали по хотелите, които продължават с програмата на 15 лева до края на август. Но смятам, че от потока, може би едно 20 000 от настанените 62 000 в хотелски бази, вече са извън страната. Мислите ли, че България изгуби точно онази част от бежанците, които са трудоспособни и можеха да се влеят в пазара на труда и можем да говорим за някаква интеграция? Не останаха ли на практика само уязвимите групи? Говоря за хора, които ще разчитат изключително на нашата социална помощ във всеки смисъл. Пропуснахме ли момента да интегрираме тези, които могат да работят и физически, и психически са в кондиция да го правят? Еднозначен отговор няма, защото аз самата съм на терен от миналия петък и виждам колко са разнородни групите. Тук при мен ми помагат няколко украински жени, млади жени, които имат желание да работят, т.е. те са тук, те не са уязвима група. Търсят усилено работа, но едно от притесненията е било, нека първо да видим къде ще можем да се подслоним от 1 юни и тогава вече ще бъдем по-активни и да видим с децата как ще се случат нещата. Част от тези, които си тръгнаха, също бяха майки с деца. Знаете, от самото начало се следи профила на хората, а именно 40% така и се запази са деца. Повечето майки са с по 3, по 4 деца или сама жена с 2 деца, възрастни хора. Не сме изгубили работна сила. Има хора, които са тук. Въпрос е да се предлагат подходящи места, съобразени с региона, в което сега се заселват хората и да им се помага за следващ етап, независимо от това дали започнат и къде работа, да се устроят на квартира. Хората имат желание. Разбира се, и уязвими остават. Това са възрастни хора, пенсионери. Имаме хора с хронични заболявания, с сериозни заболявания. Тяхната бройка не е толкова голяма, така че държавата ще продължи да помага както на тези хора да преживяват, така и да се чувстват спокойни. Добре, благодарим ви, Мариана Тошева, председател на Държавната агенция за бежанците. Впрочем, само започнахме един много голям разговор, защото предизвикателствата продължават. Благодарим ви. Продължаваме и ние след малко с още теми.